С общо решение на съдиите от ММА и в подкрепа от колегите от бокс и кикбокс обявяваме дисквалификация за Георги Валентинов. Аз не искам, тренирам подрастващи и съм национален треньор към Българска федерация по ММА. Аз не искам моите състезатели да играят по този начин и да бъдат нечестни в играта си. Хубава вечер на всички!